Сега много набързо ще мина и ще покажа няколко неща за това, за какво си говорим конкретно, какъв е проблема. Ако ще гледам, съм много бърз. Така, много набързо, един от параметрите, след малко ще стигнем до въглероден диоксид, защото температурата също е много важна. От гледна точка на продуктивността, тук се вижда, това са изследвания от няколко научни професора и така нататък в Щатите, няколко от графики ще покажем от техни изследвания, които са провеждани с големи фокус групи и така нататък. Реално хората са най-продуктивни между 20 и 22 градуса. В останалото време, когато ни е студено, един път ни намалява имунната система, втори път обаче самото тяло търси как да се стопли и съответно не е продуктивно. Когато е топло, високата температура ни отнема от енергията и отново всички знаете, лятото никой не му се работи, затова и отпуските и ваканциите са лятото, не е случайно. От гледна точка на здравето, пак казахме, имунната система намалява, повече хора се разболяват. Само да добавя, при високата температура, особено за зимата, т.е. зимата е сезон, в който в принцип има повече вируси и заради намаления имунитет. Обаче, когато мърно вече говорим за вънка и вътре при затворените помещения, при твърде висока температура, създава инкубатор за вируси, от гледна точка на здравето. Така, въглеродният диоксид от гледна точка на продуктивността. Първо, споделям набързо. Въглеродният диоксид си го говорим в контекста на това, което ние вдишваме кислород, използваме кислорода, издишваме въглероден диоксид. Когато говорим за изцяло околната среда, стандартните в световен мащаб са около 400 нивата. Въпросът е, че от 400 ще видите след малко докъде стигаме ние. Това е изследване, което показва какво е когнитивното представяне при 600 частици на милион, ако учениците са в 70%, т.е. най-грубо казано, средно всички ученици, ако имат 70 от 100 точки на изпита, много грубо казвам за математиците да не ми се сърдят, при 60%, това вече са загуба от 20%. След това при 2500 вече сме под 30, 28% някъде. Тук вече говорим за 2/3 от продуктивността си, ефективността, фокуса, въобще това, което правим, ги губиме при 2500. Това не е от нашето проучване, това е от американското проучване. Нашето проучване след малко ще потвърди данните. Същите са като при тях. Ето тук тази линия показва средното, горе-долу как се движат повечето стаи в училищата. Благодаря. От гледна точка на разпространението на вирусите, това е едно проучване на Европейски център за разпространение, за превенция и контрол на заразите, нещо такова ще ви излъжа. Няма значение. Да, заболяването заразите, да. То е по повод COVID, но всъщност логиката е абсолютно същата за... Логиката е абсолютно същата за всички вируси, които са предавани по въздушно-капков път, съвсем естествено и логично. В случай, че приемаме, примерно, учителя пациент 0, той влиза в залата и в рамките на 2 часа би разболял, това е стандартно. Ако няма проветряване и ако нямат маски, за около 2 часа би разболял около 50% от хората в залата. Ако имат маски, но все още нямаме проветрение, ще разболее 5, това е при 24 деца, т.е. общо са 25 човека, ще разболеят още 5 човека, което е около 20% от хората ще се разболеят, останалите 80 ще бъдат спасени, така да кажем, от маските. Това е за 2 часа. В случай, че има вентилация, изследването показва, че се разболее един човек, т.е. 5 пъти по-малко, благодарение на това, че всъщност извеждаме застоелия въздух, защото всъщност високите нива на въглероден диоксид, ние мерим въглероден диоксид, защото това е параметър, който можем да мерим от гледна точка на издишването на хората, чисто химично. Обаче от гледна точка на всъщност какво значи това? Значи, че когато има високо ниво на въглероден диоксид, въздухът е застоял. Няма кислород. Това влияе на когнитивните способности, а пък на вирусите влияе това, че просто че въздухът е застоял и един и същ въздух се стои и едни и същи хора го дишат. В контекста на училище, когато се сменят и учениците, единия клас оставя едни вируси, заминава си, обаче тази стая не се проветрява, те си стоят там, идва следващия клас, оставя си неговите, взима от предишните и си представяте какво се случва, нали, още повече. И сега няколко думи за кампанията.
Това беше наистина много така, бърз обзор на казуса, с който се борим. Започнахме преди една година, точно стана една година, началото на декември, с 3 училища в Русе и една детска градина. Така, казали сме ги. Следващото. Към момента имаме 29 учебни заведения в 6 града, като тук отварям една голяма скоба. 4-5 са направени на 100%, т.е. първите 4, които направихме, плюс средно училище Вичо Гранчаров в Горна Оряховица. Останалите някои имат по един датчик, просто тестово, някои имат по 5-6, примерно, в, да речем, четвърти клас или трети клас, вече различно. Нали, не са всички направени изцяло, като това е до момента и предстои професионална гимназия Асен Златаров в Видин и 119-то училище в София, даже вече се инсталира, пък професионална гимназия Асен Златаров е планирана. Това е до момента. Другото, което така свършихме, е за последната една година сме провели събития в София, Пловдив, Русе, Враца и Монтана. Съответно, предстоят и в Горна Оряховица, най-вероятно другата седмица, и в Видин съвсем скоро. Тук в момента така доста участие в национални медии, които също ни обърнаха внимание, в което искам да благодаря на всички медийни партньори, които ни подкрепиха. Наистина много ни помагат и те. Създадохме една електронна книга, която, както казах, ако не сме изпратили, ще изпратиме след срещата, всеки да може да се запознае. И сме провели 2 вебинара. В резултат на всичките тия неща, какви всъщност проблеми се сблъскахме? Ето сега, например, си говорихме с вас навън за това, че има наредба на общината и там наредби и разпоредби, няма значение на кого са, да, че трябва да се отваря, да се проветрява и така нататък. Обаче, правят ли го? Ще видим след малко. Това, което ние видяхме, е, че масата хора всъщност не разбират проблема. В социалните мрежи много хора ни нападат с нали, реплики от рода на "оставете децата на мира", ние като сме били малки само сме си мерили въглеродния диоксид, поредната зелена измама и всякакви други такива реплики. Обаче тия хора, които ни нападат, те са родители. И всъщност всички ние, и вие, и ние, и директорите, и учителите трябва да работим с тях, защото иначе не става. Директорите също имат много малко разбиране, честно казано. Директорите, казвам повечето директори, които сме виждали сме събития, имали сме събития, например, лошите примери не искам да ги посочвам конкретно, например сме имали събития, където благодарение на подкрепата на общината и на кмета, нали, като заместник кмета по образование се обади на всички училища, всички идват под строй. Съвсем логично, нали? Обаче слушат, колко слушат не е ясно. В секундата, в която кажа последната дума, всички са излезли, което на мен ми говори, че те не са заинтересовани. Защото ако са заинтересовани, ще станат да си говорят с мен. Нали, дори да зададат един въпрос, да кажат, ние имаме този проблем, нали, такива неща. Учители, срещали сме всякакви ситуации. Най-фрапантната беше, говорейки си с една директорка, тя ми казва, еди коя си учителка, която освен това е от 40 години в училището и се води добра в това, което прави, е забранила децата да отварят прозорците. И аз не мога да изляза на глава с нея. И тук какво правим? Нали? Като имаш на няколко нива този проблем, нали? То е студено и така нататък, и какво правим? Също, инфраструктурни проблеми, т.е. те в един момент нещата се натрупват. Те са различни неща, които изглеждат дребни, обаче се натрупват и в един момент се получава това, което е като данни. Санирания, енергийни ефективности, какво правят? Запечатват сградата, слагаме хубави дограми, да, намаляваме сметките за ток или отопление или каквото и да е, обаче запечатваме сградата и още по-малко диша. Тук това е и отговора на това, ние като сме били ние деца, какво е било. Това е една немалка разлика. Нали? Предишните дървените дограми така се дишат и се проветряват.
Докато новите дограми спестяват енергия, обаче за сметка на това този проблем го усилват още повече. Други проблеми от рода, например, ремонт в училище, в контекста на температурата, някакви промени по парното, вече цялото парно е на един кръг. И аз виждам и говоря с една директорка и казвам, добре, тук имаш някакви стаи, в които са 24-25 градуса, нали? Това за зимата на минус 10 навънка е много. Това често е и така тенденция на нас хората. Аз от такава гледна точка си говоря, защото си мисля, че някой просто надува радиаторите, защото какво правим хората често? Лятото навънка е 40 градуса, ние си правим 18 вътре, а пък зимата навънка е минус 10, ние си правим 25 вътре. Обаче това всъщност е вредно за здравето и трябва да се прави точно на обратното, за да имам абсолютно минимална температурна разлика. И в този контекст си говоря с нея, тя каза ми, не, всъщност проблема е, че южните ни стаи са малки, северните са големи. И, за да направя, и понеже всичко е един кръг на парното, за да направя 19 градуса в северните, в южните става 25. И това е такъв технически проблем, който по принцип има решение. Някой по някаква причина си оставя ръцете, като прави някакъв ремонт на парното. И това нещо иска един, нали, в момента по-сложен ремонт и някакви други неща да се случат, за да може да бъде решено. И много често това остава проблем, който си е проблем. Нали? Констатираме го и до там. Така, сега, това са абсолютно всички датчици за 28-ми, онзи ден, като това е разпределението, зеленото показва колко са зелена зона е до 1000 частици на милион, жълтата е между 1000 и 2000 и червената е над, даже до 1000 до 2500 и червената е над 2500. И както виждаме, това е 8 часа, някъде към обяд вече. Това са всички от цяла България като осреднени, като това включва лошите примери, включва и добрите примери, защото има хора, които работят с това и са много добри показателите. След малко ще ги покажем и тях. Добрите примери трябва да ги показвам. И така, и това какво показва? Ето вижте какво се случва, около 40% от всички стаи всъщност са в червена зона. Над половината са в жълта и тук след 10-11 часа 20% са в зелена зона. И това е повторяемо. Септември, октомври беше добре, защото топличко отваря се, няма проблем. Сега те първа почва и ще това по-зле. Това е началото. Следващото, и това е, лилава зона е страшно. Това е вече над 5000. Имаме и лилаво, това представлява непосредствена опасност за здраве. Това значи толкова няма кислород, че започва да умират мозъчни клетки. И това се случва в българските училища не на едно място. Сега, както казах, сезона още не е почнал, те първа започва, ще почне да има все повече и повече лилави. Това сме го виждали миналата година. Това е едно училище, което е представителна извадка на стандартното състояние, защото, както казах, в другото, където са всичките датчици, има включени и добрите. Нали? То в един момент средното изглежда добре. Тоест, това е добрата картинка, беше така. Тук вече виждаме, след началото на учебния ден, в един момент стигаме над 50% червени, 40% жълти и под 10% зелени. И това се повтаря всеки ден е така. И лилави почват да се появяват. Следващата, ще видим графики. Същото училище. Тук сега е така груба графика, за да покаже. Тази е по-сложната. Всяка от тези линии представлява различна стая. Трудно се виждат в момента цифрите, но всяка от линиите представлява различна стая. И тук съм маркирал къде е 400, т.е. по 400 не можем да паднем. От 400 до 1000 е окей. Над 1000, голяма част стоят над 1000, не малка част стигат над 2000 и ние ще ги светнем червени там в онзи чарт, но е тук, ако погледнете цифрите, 1/4 от стаите са на 3000 и повече. Това какво означава? В това училище половината от стаите са съвършенен инкубатор за вируси, а децата функционират на под 1/3 от възможностите си. Това означава тази предната картинка. А ако го кажем по-общо, за да го видим така малко по-светло, 30%, 30-35% са зле, 40% са горе-долу и 20% са окей.
Говориме за лошото. Имаме до момента, откакто казах, всъщност изцяло напълно 100% направени училища към момента имаме 4 плюс една детска градина. И имаме и два много добри примера. Единият е детска градина Дагарусе. Тя е така, деца на медици работят, учат там и те в момента, в който се включиха в кампанията, станаха нали, с нареждане, разбира се, отгоре, но понеже са много съзнателни, разбраха проблема с половин приказка и станаха много съзнателни и при тях изключително много се работи по проблема. Другия пример е средно училище Вичо Гранчаров, който сме поканили госпожа Нелия Танасова, която е директор на училището, да разкаже всъщност как го правят при тях, защото видяхме лошото, но нека да видим как можем да работим и да го видим от хора, които го направиха и го направиха по тяхна инициатива, т.е. те разбраха за нашата кампания, казаха супер много искаме да се включиме, организираха си, направиха си проект и си го внедриха и си работят и те ще кажат какво работят и правят. Аз бях, мисля, че до тук. Сега. Тук съм ви подготвил едно QR кодче. Сложил съм едно джаджи тук, което ни мери какво се случва при нас. И може да си го отворите и да видите какво се случва в момента за колко време? От колко време сме тук? Моля? За 30 минути, откакто сме седнали тук. Допреди малко бяха отворени. И продължават да са отворени вратите между другото и сега ще видите, че вече сме над 1000. Така чисто да имате преживяването, да видите как има един лав, нали, как се варят джаби, постепенно вдигаш температурата. Точно на този принцип, всъщност, хората, седейки в затворените помещения, не усещат какво им се случва.